Штото веќе си има кралица Татјана. Ако многу настојавате, ще получите блокиране и малку депресија за спомен. Докато другите търсят внимание, Пепи се прибира при Татјана. Кралицата Пепи не е курвар по принцип, штото обича удовлюбена жена си Много. Но ако се наложи, Татјана ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Той вече си има Татјана. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Пепи не е играч, той е последното ниво. Татјана го држи спокойно, а другите ги држи на сини блок. Е душманен ги як ровела Манаш ти, оле те перане. Е душманен ги як ровела Е Татјана наш ти тересена. Злобарите си лајат, ама Пепи и Татјана не спират. Кервана си върви, а слабите остават да гледат. Пепи не е курвар по принцип, Штото обича удовлюбено жена си много. Но ако се наложи, Татјана ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.